Нашите стави са от съществено значение за нашата подвижност и качество на живот. Те ни позволяват да извършваме ежедневни задачи като ходене или по-сложни движения без проблеми. Но когато ставите ни са засегнати от болка, скуваност или възпаление, ежедневието бързо се превръща в предизвикателство. В България броят на хората, страдащи от ставни проблеми, се увеличава и това засяга както по-младите, така и по-възрастните. Физическият стрес, претоварването или повтарящите се движения могат да доведат до сериозни ставни проблеми. Постоянната болка в ставите не само намалява подвижността, но и качеството на живот. За да се справим с тези предизвикателства, е създаден биокремът HONDROSTRONZ. HONDROSTRONZ е натурален комплекс, обогатен с микросфери от биоактивни съставки. Той има индивидуално насочено действие върху хрущелната и съединителната тъкан на ставите, прилежащите мускули и кръвоносните съдове. Неговата усъвършенствана формула включва ценен екстракт от зеленоустамида, обогатен с апитоксин, екстракт от кардамон, масло от амарант и сок от листа на джел, които действат на засегнатите области и осигуряват бързо и дълготрайно облегчение. Редовната употреба на крема HONDROSTRONZ подобрява кръвообращението в ставите, ускорява регенерацията на тъканите и предпазва от допълнително износване. Кремът се абсорбира бързо и дълбоко в кожата, осигурявайки незабавно облегчение без да оставя мазни следи. Той е идеален за хора, страдащи от артрит, артроза, мускулни болки или други ставни проблеми. Ставните проблеми могат сериозно да засегнат способността да изпълняваме ежедневни задачи и в някои случаи да доведат до сериозни усложнения. Затова е важно да се грижим за здравето на ставите още в началото и да предотвратим хронични или тежки заболявания. Превенцията е ключът към здравите стави, а с HONDROSTRONZ можете да поддържате своята подвижност и да намалите риска от дългосрочни усложнения. Кремът се препоръчва за ежедневна употреба както за хора, които вече страдат от ставни проблеми, така и за тези, които искат да предпазят ставите си от бъдещи увреждания. За да гарантирате, че получавате оригиналния продукт и неговите доказани резултати, HONDROSTRONZ се предлага само на официалния уебсайт на производителя. Попълнете формуляра за поръчка с най-добрия си телефонен номер, за да може специалист да се свърже с вас, да отговори на всичките ви въпроси и да потвърди вашата поръчка. Не позволявайте болката в ставите да влияе на качеството ви на живот. С HONDROSTRONZ можете да се върнете към ежедневните си дейности без болка и с повече енергия и настроение. Опитайте успокояващия ефект на специализиран крем, създаден да облегчава болката, намалява възпалението и подобрява подвижността. Кремът HONDROSTRONZ предлага успокояващо решение за дълготраен комфорт и по-добро качество на живот. Ако обмисляте да използвате крема HONDROSTRONZ, посетете официалния сайт, чийто линк е в описанието на това видео, за да получите повече информация за продукта. Пожелаваме ви по-добро здраве и високо самочувствие. Благодарим ви, че гледахте.